Най-вече ще сте дошли за мамата и Керанов, който ще за гляд, като се трябва. Имаме ли панди? Какво пандите? Пандите, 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 пандите! Ах, тук е какво панда да има. Пандоманията, братче, пандоманията! Повярвам на сцената. Покажете, дайте за камерата една. Мамата и Керанов. Значи, как е цялото название на маната? Емджи? Емджи! Бена! Емджи? Маче! Я нещо друго да пробвам. Войдислав! Керанов! Войдислав! Керанов! Свети Петър! Свети! Петър! Свети! Петър! Свети! Петър! Свети! Печо светия. Разцелаш. Това се беше на фахе. Адамо, втория въпрос, да бъде подобен,
чекай, ще не се пърде вада, да ме жега, чак съм ходи. Не, не съм си за Фейсбук и за тяната мрежа. Ама също сросва ми лицата, ма е право да реже. Освен това направо ми се покрива от най-га. Който бъде измислен да много стане без страх. Хоп, няма чаша за... Развига се, да съм свете за... Суци, бъдеш, ба, тук, бе, бази, полеца,